ядрото на Ешерихия коли. Като това е една седмица след като Ешерихията се е развивала, размножавала, създавала се проблеми, расла е, изобщо е действала. И същевременно тя не щеше в ядрото си е записала тази информация и е станала едно възпроизвеждащо видео, обаче живо бе. Няма и такива като нашите сега тук мултимедии работи истории. Една клетчица, тято най-малко може да се представите колко е голяма. И те казват тъй. Обаче по този начин ние ще можем да гледаме какво става вътре в тялото. С една дума ще го използват клетката и като камера. Ако сте се нагледали хубаво. И Сет Шипман, невролог, който е един от ръководителите на проекта в Харвард, казва тъй. Искаме да превърнем клетките в историци. Чакай, човек, какви историци ще ги правиш? Те да не учат история клетките. Те се самообразуват. Те са много по-умни от нас. Има апаратура, с която може да се извлече нужната информация. Това вече е друга тема. Професор Кемпе, която е работила по интеркосмос с руснаците, който го интересува да види за какво става дума. Хубаво. За непорочното зачатие съм коментирал тук с някои хора, знаят за какво става дума, който не знае, да се отвори Физика на вярата, се казва книгата, и да прочете, да види как се отложда яйцеклетка без сперматозоид. Да видим сега, за какво са мъжете вече. Вече не ставаме и за отлождане. И не само, че не ставаме, се оказа, че младежите, не щеш ли, на 19-21 година ходят си купуват вягра, че не им стават патките съединения. И ще се надяваме, че те ще правят бебета. Някой младеж. Да се надяваме, че има и здрави. Особено пък и здрави момичета. Защото се оказа, че над 710 хиляди семейства в България не могат да имат деца. По официална статистика. Защо не могат да имат деца? Не са кисели. Не е това. Друго е. Сега ще види за какво става дума. Земетресението и аварията в Фукушима. Там по-хубаво да не отиваме на тая тема. Как се променят? Смятали се. Даже Шипман каза, че има места, до които не можем да стигнем, но дадена клетка може. След като клетката може, значи трябва да я използваме. Тя да запише информацията, ние ще стеглям от нея информацията, димек е тия кончетата, това конче дет бягаш, ще съберат информацията по този начин. Докторе, за поне електронна здравна карта, падиш информацията от теб. Те затова смятат да ти имплантират чипове и по този начин да станеш изцяло зависим от кой каквото иска. Даже не по-мислиците, даже какво си ял, да не казвам, с извинение и срал преди 10 години, ще ти каже веднага. Когато бюджетът става 18 милиона, сега ще е малко. Как? 18 сте завършили проект. Дали миналата година беше повече, 21 милиона. Като сложиме 36 да теглиха кредити, няма да говорим, хайде сега. Тук дават по какъв начин е станала конфигурацията на ДНК-то, за да се имплантира. Това е това е начинът по технологията, по която е вкарано в гена. Значи докторите знаят, обикновените хора може да са чували, но надали знаят. Всички хромозоми са пломбирани, така наречени законсервирани, за да не може да се отварят, защото почнат да се отварят, а отиде се не видя. Има и теломери от двете страни на хромозомите, има една теломераза. Колкото повече удартява човек, теломерите изтъняват, намалят и в един момент рита камбаната и теломерите вече не му трябват. Тук се описват пак американците текста и тук отиваме. По тези години се налага значението и много добре изследваното действие на фермента обратна транскриптаза. Докторите много добре знаят за какво става дума. Обратната транскриптаза разруши постулата за последователността на транскриптиране, че ДНК-то кара РНК-то и т.н. се появяват новите ери какво се. Не щеш ли вирусите станаха по-умни от
обикновените клетки в човека. И какво правят? Като един гущер зелен драк, откъсват опашката отива, закачат се в хромозомата някъде и стои там като някои бодлички. Идва това фермент обратна транскриптаза, събира ги всичките и нищо ще се появява нов вирус. Нова група вируси, дето науката нито ги знае, нито ги изследва, нито може да каже за какво става дума. Въобще не са наясно. И изведнъж се получава ситуацията, какво? В едно семейство боледуват всичките по различни начини. Що? Защото са наследили по различен начин в определена среда, околна, са наследили по различен начин и са хванали различни частички, шипчета, така смотани генчета си надолу. На вируси говорим. На вируси. Пак стигаме до миналата година, където са записали 100 байта в Ишерихия коли, защото тя е симпатична клетка на лабораториите. Те се чуват не само. Значи, до миналата година, до 2016 година, в една бактерия, значи вируса сам по себе си, който не знае, трябва да научи, този ядрон няма. И е запрограмиран така, че излезли в околната среда и мре веднага. Затова той търси разни такива хубави организъмчета, като бактерийки, пък той няма нужда да ги търси, в лабораториите му ги намират. И имплантират в бактерията, да кажем 2-3 вируса, обаче тази година не щеш ли, 2017 почнаха да вкарат по 5 вируса в една бактерия. И 7 даже. И какво се получава? Всеки от тях се бори за надмощие вътре в самата бактерия. Ти не боледуваш от бактерията, ти не боледуваш от вирусите. Оказва се, че вирусите имат страшен интелект. Това е друга. Това е следващата тема. На някои от следващите лекции. Ако има такива. Как се кодира информацията? Тук за докторите е по-скоро това последователността, как става, що става. За обикновените хора много време мина, няма да го коментираме. А сега другата публикация на Бил Гейтс. Милиардерът призовава още от сега да се търсят начини за справяне с новата заплаха – биотероризма. Да е жив и здрав, дава 700 милиона на година за създаване на нови бактерии и уж да се борим, пък то да е жив и здрав. Фундацията работят, предотвратяват и уж биотероризма, пък не щеш ли? Какво се оказва? Значи, тук малко почваме да минаваме в специфичната тема. Това е повече за доктори. Докторите да си го прочитат, няма да го коментирам. Те става, им е ясно за какво става дума. Обикновените хора са малко ще денат, малко не. Само разпакована част от ДНК може да бъде прочетена и съответно инициира процес на създаване на подходящ нов протеин. Демек, много вирусче. За това, за което говорим. И тук как става отварянето, разпечатването на ДНК веригата в желаното време и място за премахване на информацията от хромозомите и отново да се запечатат. По този начин могат да се лекуват и хората. Могат. И това вече се прави. Надолу геопатогенни зони, психосоматични, биологични, химични, космически и други въздействия. Тук са пропуснати радиационните. Тъй или иначе те са отделно. Геопатогенни зони. Някой знае ли как може да си открие вкъщи геопатогенните зони? Предполагам, че знаете, ама ако не знаете, ще ви кажа. Срещу 2 лева отивате си купувате от един китайски магазин едно компашче. С компачето през 10 см от един до другия край стаите или най-вече криватите, където спите, минавате и ги обхождате и там, където посоката на стрелката почва да сочи не север-юг, значи имате геопатогенна зона критична. А това са мрежите на Хартман на Къри. Хартман е 2 на 2,50. Няма начин вкъщи да нямате поне 10 на такива точки. Не дай Боже да спите върху някой от тях. Веднага почват проблемите в този орган, който е проектиран на този челяк, дето спи точно върху точката и почва единия от семейството да боледува. Дали ще е дете, дали ще е мама, дали ще е тати, не се знае. Затова трябва да го проверите. Втория начин е и на обикновена восъчна свеж, отивате купувате от 1 лев от църквата.
точно на критичната точка, където е, свещта почва да пука и дими с черен дим. Това не стига. Има начини на предотвратяване, на изчистване на геопатогенните зони. Най-елементарният и най-обикновеният по радиоизтезичен път е един кабел с дебелина 2,5 минимум милиметра меден, обаче не лакиран отгоре. Запоявате двата края, слагате го върху точката и спите или живеете си напълно нормално, няма никакъв проблем. Въпросът с пирамидките е малко неуточнен. До момента няма изобретен уред, който да регистрира геопатогенни зони, защото геопатогенните зони не са само пресечни точки на мрежите на Хартман, на Къри, а са разливи, разломи, подземни реки и т.н. Може и под матрака, няма никакво значение. Може и тези любимите столове, където са с многото метални крачета отдолу, с извинение, отварят големи проблеми. На пластмаса? Не на пластмаса, на дърво. Дървото е най-чистия вариант. Защото иначе събира в този периметър, където са, дори и да не е в средата. Геопатогенната зона, където стоиш, по един от краката отива в средата и не щеш ли ти стоиш точно върху него. Демек до паната нагоре и айде. Вкарвате го известен смисъл. Тук е за регулиране на гените. Това докторите ще разберат също за какво става дума. И тук има абсолютно всичко значение за това, което става покрай нас. Ако си мислите, че психоемоционалните, психосоматичните проблеми не са, или пък че са само те в основата, не са само те. Много други неща са. Прочетете го, интересно е, но казвам ви, основно за лекарите. Тук от 2010 са дадени 3 милиарда да се дешифрира само част от действаща ДНК и 1-2% от нея, с което се наследява пола основно. И това е. Другите им казват, те са мръсни гени, няма ги изследват. Как ще ги изследваш, като не можеш да ги хванеш? Или изпълнителни гени. И тук е, че наистина се занимават в фармацията, фармацевтичната индустрия и започнаха производство на нов тип лекарства. Не само и те намират приложение в онкологията, психиатрията и т.н. Но все още не са достигнали до нас в България. Защото техните жители са много по-важни, отколкото ние тук разни аборигени от една бивша социалистическа република. Морфогенетичното поле пак, биохимията, сложни схеми и т.н. Че човека е високо организирана структура, не го коментираме. За работа в областта на лечението и в областта на превентивната медицина, психиатрията, педагогиката, благодарение на епигенетиката, става възможно да се създадат напълно нови концепции за постигане на всички цели. В същото време имаме огромно предимство пред апаратурата, чрез апаратура да се наблюдава състоянието на пациента преди, по време и след терапията, което осигурява безценни уникални възможности. Вече такива апаратури съществуват. Най-важното е, че не желаят дори и лекари, колеги да работят на тях, защото трябва да учат още една медицина. За съжаление. Да вземем тук, например, на инфекциозните заболявания, които непрекъснато мутират и т.н. Старите приятели, вируси като от херпесната група, нови видове от хепатитната група. Човек както се стои, не щеш ли, изведнъж припада, загубва съзнание, събужда се след това и не щеш ли от интоксикацията, т.е. токсините от един прост херпесен вирус Коксаки и какво се получава? Ако не успеш да излекуваш Коксакито, човека вика дядо поп, учите вкъщи и се заминава. Може и на гробищата, не знам. И новите напреднали вируси и т.н.
Най-важното, което се оказа, че всяка клетка, включително и вирусите, имат интелект. И мислят как да се преборят и как да заобиколят човешкото външно въздействие срещу тях. И почват да стимулират такива механизми, такива шашмалогии правят с една дума, че ако има някакви паразитчета и някакви други бактерии в човека, те ги активират. Отиват горите, ти му казват, аз събужда и почва да работиш за мен, че иначе ще ме смажат тия. И защото имунната система, тя е в едно напрегнато състояние. Почти винаги, но не. И имунната система, и тя естествено има интелект. И дори новите изследвания показват, че имунната система праща да се бори с такива съмнителни инфекции, пък дори и вирусни и бактериални, най-слабите си клетки. Другите ги държи за атипичните, демек, раковите и т.н. Човек 10 пъти се среща през живота си с онкобелтък. Докторите знаят, това е причината за поява на раковите туморните процеси. Ако имунната ви система е в ред, хич да не ви пука. Нека да си прекарат докторите, който си искате. Тоест, не докторите, ами всички покрай вас. Идете да кажат, отивайте се лекувайте и т.н. Няма нужда да се лекувате. Тя имунната система сама ще се пребори. За съжаление, никой от лекарите, пък и от преподавателите, от научните състави и ръководители, имам предвид във висшите учебни медицински заведения, не коментират въпроса за резервите на адаптация на човешкия организъм. Не се изучава категорично, за съжаление. Не се коментират биологичните индекси. Въобще. Какво значи това? Знае ги науката, изследва ги, знае как да действа с тях. По същия начин и както една апаратура, да кажем плазмафереза, която се прави с нея. И какво се оказа? Животоспасяваща апаратура при 205 остри заболявания, които на момента трябва да се направи, иначе пак ще ведат житото и това е. Се оказа, че има в Пловдив, в София и още някъде, но не е в Бургас. Много голяма част от лекарите не знаят, че има апаратура, с която се прави ликворофереза. Тоест, при менингите единственото спасение е само това, друго няма. И няма да има в скоро време. Много от лекарите не знаят, че се прави лимфофереза. За съжаление. А същевременно тази апаратура не е толкова скъпа. Един обикновен гражданин може да си я позволи. Тая апаратура и подмладява, същевременно не щети ли, изчиства и алергични състояния. В състояние да се бори и с автоимунните заболявания. Другия пич, но биличена това е хилядолетие, автоимуните и аутизма. Всеки пети човек е с автоимунно, всеки седми с аутизъм. Какво значи това? С една дума да гледаме инвалиди в къщи, дечица. Да не подивим повече темата, че почвам да следва съм пак. Тук пак за лекарите, по време на самото изследване се замърсяват, окисляват самите електроди, защото човек се детоксикира не само през дупито и чрез урината, но и чрез кожата. Значи, ако терапията е насочена към премахване на агресията, е необходимо да се добави специфична честота, ако е необходимо и честотата за извеждане на афлатоксин. Разбира се, трябва да се използват само тези честоти, които са определени индивидуално за всеки организъм. Не, 10 човека ги вкарваме си най-същата честота, и да заминават. Няма такова нещо. Ефектът ще е нула. Лекарите трябва да бъдат много внимателни с тези пациенти, които имат различни импланти, заболекарски типове, стендови изкуствени страни, трансплантирани органи, защото епигенетичната терапия много силно стимулира имунната система и може да доведе до отхвърлянето им от организма. Забравя да я кажа, че ако живеете в геопатогенна зона и имате МОС, да кажем, или тазобедрена става, дори да излезете от геопатогенната зона, информацията е прехвърлена върху тези металници, щуротики, без които не можете, и ще продължавате да се облъчвате самите, въпреки че сте напуснали геопатогенната зона.
Тук за диабета как може да се излекува, и то наистина има вече положителни резултати, и то тип 2. Тук започнаха експерименти, които са правени в Австрия. Резултатите са много обнадеждаващи, като рак на гърдата, белия дроб, чревния рак, стомаха, особено рака на кръвта, са много добри. Това, което непрекъснато говорим, че не може да лекуваме. А се оказа, че не е тъй. И затова, дай Боже да не попадате в онкодиспансера, да лекуват врачански екипи по предназначение или плевенски и т.н., за които естествено трябва да се платите. Тук пак за лекарите малко повече информация, но кое е важното? По време на електромагнитни боли и космическа радиация, когато е увеличена, тези части, ако се пуснат на пациентите, се получават чудващи резултати. Добре. Психосоматиката, страхове, фобии, мании, депресивни състояния е нещо, което се лекува, въпреки че може би да се каже от младите хора до 25 години всеки трети го има. Пак и не само всеки трети. Тук, че всички дори от докторската гилдия следва да четат непрекъснато, да се образуват, да се съмняват във всичко, докато се стигне до най-точния правилен избор за профилактика, превенция, обследване, диагностика, лечение, наблюдение на хората, които са поверили най-ценното си в ръцете им. Има един такъв принцип, че ако сметнеш, че не можеш да помогнеш на някой, го насочи на някъде другаде. В смисъл, че където смяташ, че могат да му помогнат. Не да го прехвърляш, да го пращаш да му правят по 20-30 изследвания, т.е. да отбиваш номер. Защото не е само България. И в Германия е тъй. И не само в Германия, цяла Западна Европа е тъй. С една дума, лекарите станаха тясно профилирани, което е грешка. Много голямо. Те разбират само как да режат или как да вадат нещо от някъде, но за диагностицирането има голям проблем. Тук за хабилитираните лица, дето са си казали, че те знаят всичко и никой друго не ги интересува и т.н. Догматичните мудреци, те ги създават в сферата на познанието, развитието и т.н. Тук отидахме пак при доктор Менгеле. В сайта на доктор Таня, който влезе, ще прочете доста за тях интересни неща. Енергийните канали са основно изследване, описаните доктори са и от много други научни работници по цял свят. Тоест, не са само изследвания при Менгеле и неговите последователи, а навсякъде вече, във всички лаборатории и институти. Тук пак отиваме пред данъкоплатците, обикновените люди, дето плащат за всичко, а пък не получават почти нищо. Значи, комбинацията е възприета в Европейския съюз. Навсякъде в аптеките на Запад ви прави впечатление, че пише хомеопатия, фитотерапия и фармация. България такова чудо няма. България фармация и аптека. Това е. Като до чужденците се чудят къде да намерят, макар че в почти всички аптеки се предлага и фитотерапия, и хомеопатия. Що е така? Един Господ знае. Правилно е здравословен начин на хранене, поведение, общуване, начин на живот и т.н. Какво ще идеш? Защото господин Добър Колев е се в опозиция тази страна и казва, че който правилно се храни, аз го питам сега да ми каже, какво нормално може да намериш в магазините, за да едеш? Тиква. Тиква. И тя е генно модифицирана. Тя той прави с семе, който той се отглежда. И той си го отглеждам, откъде го е взел добре. Не можеш 100% да избягаш. Май, ти никъде не можеш да избягаш. За съжаление. Затова тиква няма да едеш. Пък не е само тиква, толкова и да едеш вече, всичкото отива някъде. Най-важното е, че може да се детоксикираш, запомни. Може да се детоксикираш един път, може да е. Затова хората едно време са правили пости. Да са живи и здрави тия попоя и едно свясно нещо са измислили, разгеля. Стига някой обаче да го прави.
Аз, например, не мога да направя, защото нулева кръвна група, групата на ловците, обичам мръвката, без нея рядко прескачат масата. И то сигурно може, ама... Ти ми кажи, аз не знам. Божа работа. Много дълбоко отидахме. Той, между другото, нали знаеш, че симетрията, двустранната, той е единствения, който е лявата е равна на дясната половина. Никой друг такъв човек няма на земята. Така поне твърдят учените. Моля? Не ви разбрах. Лявата половина на лицето никога не е равна, симетрична на дясната. В смисъл, че окото да ви стои примерно на 5 см и 3 и другото да е тъй. Ухото да ви е по-нагоре или по-надолу, но никога не е симетрично на другата височина. По същия начин и бузите ви. По същия начин и очите, устните. Каквото да се изберете. Няма в света доказано такъв индивид. От това докторите, не само докторите, научните лаборатории и институтите го казват. Единствено само Исус. Щеше да е модел, да е жив и здрав. Тоест, лека му пръсно. Весе, той е в нас, той е във всеки от нас. Как да е? Използване на неувреждащи аксесуари, мебеловка, неутрализатори, общи и лични. Тук вече идваме на нещо много важно. Има създадени неутрализатори за абсолютно всичко. И най-интересното, че се предлагат навън и в аптеките. Но не такива пластинки като нашите. Доказали се, сертифицирани. Тук в България всичко мина или като хранителна добавка сертификат, или нещо от този род. И са сертифицирани, аз не знам по какви начини. Но тъй или иначе ефективните са навън. Коректори, които да защитават. Ние отидахме прескочих една от най-важните теми. Какво имам предвид? Лекарите, като се срещат с пациентите си. Пациента винаги влиза с недоверие в лекар. Дали ще му каже, дали няма му каже истината. След това, той влиза предварително негативно настроен. След това, като излезе, пак е негативно настроен, че доктора с едно лекарство, като казват по телевизията, не го е излекувал, ми го влачи една седмица или 10 дена. Няма такова лекарство, хора, следствие на земята. Стига с тая размита, дето казват, чалга е истина. Дето казват обикновените, умните хора, няма такова нещо. Нормално лечение може да се проведе, след като се установи първо диагнозата, след това се назначи план и начин на лечение, вследствие и индивидуалните потребности на организма. А не... Имах среща, няма да казвам с една лекарка преди 10 на дена и тя каза тъй. Ти викам си много интересен човек, бе. Как аз имам 5 минути за пациент? Аз вика трябва храна семейство. И с една дума, кой излиза, влизаш при лекар, изписва ти една рецепта, заминаваш си. Оттам нататък доктора не му дреми. Не трябва да идете. Здравната каса нещо е объркала. Тя обърка по принцип лечението на хората в момент, според мен. Защото много дълбока тема, тя ще е тема може би на някой от следващите разговори. Медицинската генетика е установена, че човека има 28 000 гена. Обаче не щеш ли 223 от тези гена не се срещат никакви други организми на Земята. Тоест, ние сме някакви извънземни същества. Който не мисли тъй, да си мисли. Обаче прескочихме, тук е нещо интересно отгоре. Тук да видите. Отивате в моловете. Всичките минавате през едни датчици да видят дали сте крали или не сте крали. Ма те нещетели имат един 25 кадър като филмите и ви облъчват и ви казват я купувай тук това, я купувай онова, отпусни нервната система, стани малко луд, остави с парите тук, а пък излиза оттам нататък и се спасява.
Що ме, господа? Аз съжалявам, че доктор Георгиева излезе заедно с доктор Христов,